Чак, че не мога да го видя най-отвисно. Чучу. Слез долу и дай водка. На прозореца има 6 водка. Къде? Дей тази водка, бе. Бай спомен. Не, бе, дей тази водка, бе. Ти се да гледам коня. Дай 5 лет, бля. Я, бе! Ева. Нека, кажи му, бе. Я, бе. Пари, да нямам мъй от пари. Това е най-голямата работа. Не всеки може да Прав се, брате, прав се. мога да пият утре на Грисия. Боли ли? Подразни с тази водка. Ами не е само. Прошу. Ами не е само. Светло. Боли ли нещо сложите? Боли ли? Не. Не е само. Първата една седмица след това не. Не мога ли? Не. Ема ще се отбили. Като ти стигнеш вземеш. Кой час? Ти напред. Къде ме аз на толкова дърка? Кой час с времето? 15 минути. Тук заминаваме. Искам Гошко да купи една бутилка с Савоа. Савоа. Ама искам с неговите пари. Те ти изкара 5. Аз ще го дам ще взема.